За евента няма да има излъчен на живо. Със сигурност няма да има излъчен на живо. Запис може би ще се предостави, но не и публичен. Публично ще има само трейлър плюс една-две лекции. Останалото нещо ще бъде само за Patreon, например. Говорейки на тема флашки, хакер помага да се възстановят 2 милиона долара във вида криптовалути от Трезор портфел. Това, което става е, че някакви хора купуват 50 000 долара в биткоин и тета купуват на цена от 0,21 долара. 2018 цената пада, не знам си какво, и се опитват да го отключат Трезора, като пишат пина. И след 12 проварили се опита да отключат пина, се отказват, защото ако направят 16 неуспешни опита да оцелят пина, ще се самоизтрие флашката. Тета обаче изригва и цената изстига 15 долара. Те купуват на 21 цента, а тя стига 15 долара. И портфолиото им, което е на флашката, стига 3 милиона долара. Ей, заради това казвам, че е много важно, освен флашка, да си пазите на правилното място ключовете. Най-правилното място към момента, което съм открил, е 8K стоманни плоч. Казват са CryptoTag и са долу, естествено, в описанието на клипа, откъде може да си ги закупите. Стоманена плоча, разбираш ли? Огън ни я хваща, вода ни я хваща, ръжда ни я хваща, старение ни го хваща. Това не мърдър погреш, но след време ще стане на нищо, ама след доста време. И според мен, поради начина, по който са направени, той ще държи хиляди години, защото те са с една така дупка, нали? И въпросът е, че тая дупка тя ще може да се лечи след много години. Така че, като знаеш къде са там думите, както и който знае CryptoTag, знае какво говоря, няма че не така, просто напред. Но мисля, беше паз думи на сигурно място и пазте флашка, за да не се хаквате, да не ви бъдат хакване и за да ни се зависими от борсите. Така. Та, 3 милиона долара портфолио. Човек, представи си заключено флашката и в края на краища това, което става е следното. Успяват да достигнат на устройството пина, който при апдейт прехвърля паметта върху ръмта. И като хардуерно, физически отиват, подават правния вотаж до таковата до устройство, успяват да го излъжат и да изкарат таковата. Този бъг, този проблем вече е оправен в новите устройства на Трезор. Нормално е да имат някакви там, пропуски, проблеми и така нататък. Но за да може някой да хакне, реално трябва физически да ти вземи таковата. Първо, второ, аз лично, ако си загубя флашката, първата ми работа е да си вкарам думите в друг софтуер, който да прехвърля криптото на нов адрес, за да не се представям за флашката, че някой може да я отвори и такова. Първо и второ, това е ужасно трудно. В смисъл, че това е много малко хора на планета Земя могат да направят това, което те са направили. И така, това иска да го покрия просто, защото е важно да се знае тия неща.